Това е LED панел на VTAC 60x60 за вграждане в растерен таван. Това е драйвера на панела, който е включен в комплекта. Това е изработката на панела. Сега ще покажем панела сложен в растерен таван, както и още няколко типа на монтаж. Тук панелите на VTAC са монтирани в растерен таван. Панелите на VTAC могат да бъдат и вградени в гипсокартон, използвайки тези щипки, като се пробива единствено отвор за щипките и за драйвера, като щипките се закупуват отделно. Можете да разгледате всичко това на сайта на cabelectric.com. Има опция за рамка за открит монтаж. Това е сглобяема рамка. Отново се закупува отделно. Ако искате да го монтирате панела върху бетонова повърхност. Има опция за китове за висящ монтаж. И панела може да бъде направен така, че да виси на тези китове. Отново се закупуват отделно. И има опция за батерия, която е авариен модул към панела, за да може да свети, когато е спрял тока. Сега ще покажем и още няколко начина на монтаж. Така изглежда панел на VTAC 60x60 за растерен таван, монтиран върху гипсокартон, като монтажа става чрез щипки, които се закупуват отделно. Тук панелът на VTAC 60x60 е монтиран в кутия за открит монтаж на VTAC, която можете да закупите отделно, и панелът е монтиран директно върху бетонов таван. Драйвера на панела е зад панела и се побира в кутията.